Как родната полиция ме пази, ще ви разкажа в поредица видеа. Аз съм Светлана Радева, майстор везбар и доктор, а от средата на 2018 година издател и главен редактор на списание "Живей България". В поредица видеа ще ви разкажа за големия личен кошмар, който ми се случва в продължение на много години. През пролета на 2013 година купих жилището, в което по принцип живея. Жилище в София, в хубав квартал, и есента, в момента в който вече се бях нанесла, бях приключила с ремонтите, забелязах, че някой влиза в апартамента ми. В мое отсъствие рови се из нещата ми, взимат се дребни неща. Сменях ключове. Не един път и два пъти. Бях забелязала още през лятото, докато правех ремонти, че за съседките съм много интересна. Как така? Правя аз основен ремонт сама жена. Има сами жени, които са с много повече възможности и от моите. Има такива, които са с по-малко. Хора всякакви навсякъде. Няма какво да се сравняваме с останалите. Принудих се входната врата, която е от масивно дърво, да я приведа в съвсем неогледан вид, за да не прави впечатление. Нищо не помогна. Оттам нататък започна едно ходене по мъките. Правилно сметнахте 12 години. 12 години в апартамента ми се влиза в мое отсъствие, без да има някой официален достъп до него. Ключовете са такива, че специалистите казват, в него може да влезе само специалист. И въпреки това се влиза. Един път някой си взел дребна шевица. Втори път някой си взел старичък албум. Старичък, обаче това е албум с антикварна стойност, от тия, които са останали в няколко бройки. Все пак това е жилище и някои неща остават и тук. Не мога всичко ценно постоянно да изнасям от собствения си апартамент. Ходих и до полицията. Това е прословутото трето РПУ, в което преди 2 месеца, 3, се оказа вече абсолютно отсякъде изяснено, че работи полицай, който заработва с такса спокойствие. Всички знаеха. Знаеха, че в апартамента ми се влиза. Пролета на 2017 година, когато съседката, която основно прави всичките тия дивотии, беше влизала и хубаво разровила всичко, така че да виждам аз, че е влизано, ходих да търся и кварталния. Според него бях интересна жена, знаеше какво става и беше пределно ясен, той няма да направи нищо. Добре, че през годините съм писала. Със съседките редовно стигахме до конфликти. Особено, когато бяха включени в програмата на Слави за платен секс. Бяха останали с впечатление, че ме издържа Слави. Да, същия той е Слави, който в момента го подгониха европейските закони за това, че си е присвоил моя лична интелектуална собственост. И виждате ли, нито един път полицията не се намеси. Трябвало да има не знам какви законови условия, за да стане това. Трябва да стане буквално злополука, някой да бъде прибит, за да се размърдат и да дойдат. Така и не ми беше ясно кой и защо я прави тази дивотия. Беше ясно, че СОТ не могат да помогнат, защото те имат един норматив, в рамките на който могат да реагират. Когато става въпрос за съседи, които живеят в съседен апартамент, е абсурд да дойдат. Какво ли не правих? Можете ли да си представите, че всяка седмица някой влиза в апартамента ви и рови из бельото ви? Може ли някой да си го представи това? Може ли да си представи някой, че това става с благословията на въпросното трето РПУ? В един момент тръгнах и по по-високите инстанции. Оказа се, че и в СДВР се знае за това.
обаче ме посъветваха да си намеря, виждате ли, личен защитник. Да, всички сме хора с мозък в главите и знаем, че колкото и да е тежка ситуацията, каквото и да представлява личния ми живот, нищо лично не бива да е включено в играта. Трябва органите да си свършат работата, защото иначе ще стане инцидент от типа на тези, които ги свързваме с циганите. Само че аз не един път и два пъти казвам, че ние българите през последните години правим повече цигани, отколкото циганите. И кошмара, както вече ви казах, се разнищи окончателно преди малко повече от месец. Оказа се, че въпросният инспектор Евтимов стои зад целия този кошмар. Съседките ми са смятали, че като бъда притеснявана по този начин, аз ще прибера мъж в къщи. Да, добре ме чухте. Това може ли да го измисли един нормален човек? Може ли това да става по разпореждане на полицията? Защото истината е тази. Вече нещата са ясни, сигурни, стигнаха до каквото трябва равнище. И това е положението. Не смятам да замълча. Напротив, в предишното видео ви казах, че съм прекратила за известно време видеята за интересните страни от традиционната ни култура, за да сложа край на този кошмар. Така. И мисля, че е излишно да питам. Може ли да си представи средно нормален човек как мога да бъда принудена да приема каквото и да е по този начин? Пак повтарям, в продължение на години, всяка седмица, някой от съседите ми, различни са, вече е ясно кои, влизат в апартамента ми и ровят. Когато е удобно, се правят и други дивотии, защото решили, че така ще бъда принудена да направя нови излишни ремонти. Включително един път се наложи да се разбива стената в кухнята, защото беше направена дивотията в банята. Да смятам ли за какви пари става въпрос? Защото всички майстори, които влизат, казват, че това няма как да се получи от само себе си. Просто някой влязал и ударил тръби, кранови или каквото му дошло с чук или с някакъв железен предмет. И за да бъде кошмара пълен, в следващите видеа ще ви разкажа какво е участието в цялата тази гадост на цялото Министерство на вътрешните работи. Защото въпросът има и още една страна. Също и какво е участието на учителските среди. За днес толкова. Бог да ни пази от българската полиция.